Здравейте, специални! От няколко дни се занимавам с бъркотията в моя компютър и вече мога да ви споделя резултата, защото съм супер доволна от това как се получиха нещата. Моите файлове аз реших да подредя в Google Drive. Имам закупено допълнително пространство, но дори да нямате и да решите да ги подредите по друг начин в самия компютър, без да ги ползвате отдалечено, пак ще е по-добре, отколкото просто да цари един хаос. Реших да започна с няколко папки. Едната папка е SSB, където поставям неща, свързани с бизнеса. Другата папка е всичко, което е свързано с сайта на SSB, архив, лични и образователни. В образователни слагам нещата, които електронни книги, видеа, които са ми харесали, курсове, които съм си платила и трябва да премина някакви неща, да попълна някакви неща, да изпълня някакви домашни. Личните, тук са всички лични неща, няма нужда да ви обяснявам какво е това. Архив, това са стари файлове, които обаче съм решила, че може да ми потребват и тук все още пазя. В уебсайт са всички неща, които са свързани с сайта, снимки, които съм ползвала там, продукти, които трябва да бъдат качени, визии, които ми харесват и други подобни. И SSB, знаете, това е файла на органайзерите, които издаваме, различните органайзери. И тъй като тук съм наблегнала, може би ще ви е по-интересно всъщност да ви разкажа в бизнес папката какво има, в случая SSB. Ако вашия бизнес е друг, естествено ще се казва по друг начин, или просто бизнес, както прецените. В тази папка бизнес съм сложила, в първата папка са елементите, които са свързани с брандирането, с марката. Естествено имам папка други, няма как да няма папка други, правни документи, реклама, счетоводство и съдържание и продукти. В елементи на марката, тук са бизнес, визитни картички, лога, бланки, шрифтове. Знаете колко е важно всичко да е навсякъде еднакво. Други няма да ви го показвам. Правни документи са бланки, договори, общи условия на сайта. Естествено, ви давам една такава обща идея, какви са ми основните папки, но вие ще си ги направите така, че да отговарят на вашите нужди. В реклама съм поставила, за момента рекламирам на 3 места: Google, Facebook и изложени панери. Участваме на изложени панери. Като винаги след това мога да вляза в папка, да кажем, изложени панери, когато търся материалите за следващото изложение, за да ми помогнат естествено по-добре да организирам нещата си и по-бързо да стигам до тях. Освен това, ако искам, мога да споделя съответната папка с някой от екипа, без да му давам достъп до всички документи. В счетоводство съм сложила папка бюджет, продажби, фактури от доставчици и цели, счетоводни финансови цели тук слагам. Може би някои от вас имат нашата бланка, която е за седмичните цели в финансов план. Тези, които я нямат, мисля, че съвсем скоро ще я пуснем да си изтеглите безплатно, така че следете нещата ни. И в съдържание и продукти тук вече са ми промоции, електронни книги, имейл курсове, SSB Baby, това е един нов продукт, който още не сме пуснали. SSB Salesforce, тук са всички документи, свързани с SSB за търговците. SSB Balance са документите, свързани с SSB Balance. SSB Boss са собствениците на SSB, органайзерите за собствениците на малък бизнес. Тук държа копия от всички безплатни вебинари, които сме направили.
Тук в папката YouTube имам и много интересни неща, които съвсем скоро ще видите. В тази папка са нещата за безплатно сваляне. Тук има много информация, която чака да бъде споделена с вас. И папка курсове също са едни интересни неща. Тук, тъй като целта на това видео не е да ви запознавам с нашите курсове, просто ще я подмина за момента, а пък друг път ще си говорим. Просто тук идеята беше да ви покажа как съм направила, как съм подредила, как съм направила структурата на папките, така че да ми е удобна, всичко да се намира супер лесно. И извинявам се, телефона ми реши да звънне, но аз пък трябваше да си го изключа преди това, но ние така или иначе приключихме. Ако имате въпроси или искате да споделите вие как подреждате нещата си, чувствайте си свободни да го направите в коментарите. Благодаря ви и ви пожелавам много успешен бизнес!